Мога много дълго и много напоително да ви обобщавам какво се случи миналата седмица, преди да са ме карантиносали ЕОТО автомобил. Случиха се безумни неща, които ежедневно ни тровиха нервите. И ежечасно, тъй като ние се грижим за вашите нерви и не искаме да звучим като сутрешен блок, то настанете се удобно. Благодаря ви за избора. В следващите 60 минути ще се погрижим за вашето физическо и духовно здраве. Абсолютно безсмислен анонс, който има за цел да каже с прости думички, че отивам към студиото и ще се видим там. Айде! Положение на духа и тялото ви намирам. Надявам се вие да сте добре, тъй като в следващите 50 минути аз няма да успея да ви накарам да се чувствате по-добре. Напротив, най-много да ви стане още по-зле. Затова насипете си по едно, усилете звука и пуснете БНТ едно да влезе и във вашия дом. Аз стоям да си сядам, тъй като след малко тук ще стане леко шизофренно, но и много, много горещо, и то не от климатика. Айде! Повечето от нас гледаме известните богатите с лека завист, момичета и момчета, но и техният живот не е лесен. Не! Принц Хари, например, на който му писна на скиптера да бъде принц и се отказа от титлата, все още не успява да се отърве от миналото си, защото то го преследва навсякъде. Ето, човекът е решил да отиде с приятели на стриптиз. Пинали, тък му дошло настроението, дошли голите момичета, приятелите на Хари започнали да закачат банкноти по прашките на девойките, виждаш. Бам! И усмивката на Хари, тара-да-дам, изчезнала. И как няма, като баба му го гледа от дупето на момичето. Сеща се. Нали, защото баба му е на банкнотите. Ако не се сеща, ако не виждате, па да ви кажа, извиня, цел живот, какви неща ви говорим, па сега. И ако от кралските традиции отивам директно към селските, това е Мадона с дъщеря си. Както виждате, малката е отявлен природолюбител, с наклонност към отглеждане на ешко, на таралежи. За позабравилите биология, искам само да припомня. Таралежите са малки симпатични животинки, които обичат да живеят под мишниците и там да прекарват целият си весел и безгрижен живот. Понякога се завират и в триъгълника, но там боли. Ето и щерката на Мадона е приотила два таралежа. Какво да ви кажа, ако всеки един от нас приоти по едно животно, ще опазим планетата. Еми да. Виж какво хубаво стана. Изместваме се леко на запад от мишниците, милички, и искам сега да ви обърна внимание на една друга тема. Технологиите винаги са с едни гърди напред. Знаете го, но този път е много сериозно. Създадоха гръдни импланти, които могат да съхраняват и да възпроизвеждат музика. Не случайно му казват силиконовата долина. Айците ще струват между 500 и 700 долара, в зависимост от размера на чашката. Технологията е огромен социален пробив, и не само социален пробив, тъй като жените винаги се оплаквали, че мъжете ги гледат само в гърдите и изобщо не ги слушат. С айциц този въпрос е решен. Но кои са най-пусканите песни през тези музикални импланти? Минаваш през тези червени домати, високи сини планини, що сини има? Друга тема. Белите манастири и разбира се вечният хит на Тони Стораро, който можеш с пимпони да си играе, двете сладорани. Но, добре обаче да не се носи сутиен, тъй като натиска и двете копчета едновременно. До година, между другото, очаквам версия с тъчскрин и чашки 5G. Това е. Край на плътските новини. Кой каквото си има или са няма,
или са няма. Кой каквото си има или са няма. Кой каквото си има или си няма, се опитах да кажа на разбираем език, оставяме на страна. За да излетим към нещо далеч по-благородно, а именно британските парамедици. Те са недостижими. Защо? Защото парамедици в отдалечения парк на Лейк Дистрикт изработват летящ костюм, с който ще достигат много по-бързо, отколкото с линейки или пеша. До пациента им предвид. Изобретателят им твърди, че вече може да се издига на няколко метра с помощта на малки моторчета, прикрепени към ръцете и нещо като раница към гърба. Нещо средно между мисията невъзможно и спешно отделение в едно. Браво! Това в България ще е много интересно, между другото. Дали ще могат да вземат завоите между кооперациите в манастирски ливади? Или дали ще си намерят моторчетата от ръцете след сигнал в люлин? Знам. Божа работа, но толкова. Благодаря. Уважаеми дами и господа, сега с или без очила, с една ракия повече или по-малко, пак ще виждате двойно, защото точно сега, in that moment, в студиото ни влизат братя Аргирови! Вечер. Много готина публиката тук. Е, как да моля ви се. Най-великите. А и добро посрещане. Много страхотно. Да не паднете с тия очила. Няма страшно. Няма страшно. Не сме свикнали. Как сте, мили хора? Добре сме. Много благодаря, че сте тук. И ние благодарим за поканата. Вие все още сте си най-популярните братия в България. Това тежи ли? Не. Приятно е. Сега, зависи на, към кой задаваш въпрос. Много защото... ми е трудно да разбера към кой да го задам този въпрос. Защото той така е по-различен. Той не обича да е толкова популярен. За мен е окей. Абе, обичам, ама по някой път. Кога? Кога обичаш и кога не? Ей, сега ти пък много искаш да ти обясня. Е, бе, знам, ти каза, че не обичаш по някой, аз да се хвана за... На етапа се. Добре. Обичам, когато правим концерти. Тогава обичам. Е, тогава е хубаво. Тогава е жестоко. Когато съм на сцената. Колаборация с Чалга изпълнител. Тази популярна, прекрасна дума българска. Колаборация. Мисли ли сте да правите колаборация това с някой в... Криско трябва да го пита. Другия. Той сега направи една песен, момчето. Ние сме големи приятели с него. Но... В смисъл, той е колаборирал с доста хора. С доста хора, да. Въпросът е, че някакси не ни влече тази перспектива. А той поп-фолк песен ли е пуснал, че аз просто не съм запознат? Не, той направи с Галена парче. Аха, не знаеш, че е направил? Стига, не. Майтапис. Не. ти понеже правиш парчета с Русинов, между другото, парчетата ви са страхотни. Благодаря. Да, големи фенове са. Много ни харесва. Аз ти казах още и преди, че на шега цялата история. Благодаря. На шега, ама стана много хубаво. Ей, той е велик. Той е велик. Аз съм за цвят. Смисъл, той е велик. Няма какво. Наистина, си страхотен е музикант. Абсолютно, благодаря. Окей за вчера или до вчера. До вчера. Не, до вчера окей. Многото сложно изречение съм тръгнал да казвам. До вчера окей. А от днес? От днес, както преди. Както продължаваме си както по-старому, да. Както до вчера. Добре, пуснахте до вчера вече с име до вчера. Да. Не с момиче. Момичето от съседен кон. Не, момиче... Е, тя има някакво варианта. До вчера момиче от съседен. Момиче от съседен клас. Да, окей. Да. Okay. Но истинска... Но има момиче в новия клип. Има. О, да. Нека да го видим за малко. Да. И момичето, и клип. Добре. Много, много добре е подложено долу. Аз не разбирам, гледам го като
лайк. Съвсем искрено, вие сте все пак професионалисти, ми е удобно да дам някаква оценка, аз като предварително казвам. Е, не разбираш, такова хубаво парче направихте, не разбира се, не бъде толкова скромно. Казвам ти, че не е моя заслугата. Аз... Да, да, да. Мотам но... се за цвет. Не. Плотна Анасонова напитка. Щом ти харесва, ние се радваме много. А не, абсолютно. А кой вариант си харесвате повече? Ами, за нас... Онзи или този? Сега ни харесва определено повече този, защото работихме с наши приятели, страхотни музиканти, Живко Петров и Мага и Росен Захария. Те са си в клипа. Те са си в клипа. И най-вече да не забравяме тази красива жена, която участва в нашия клип. А защо? Мария Илиева. Точно Мария Илиева. Ами защото е момичето на нашите мечти. Е, така мога свърши интервюто. Ами, да, да. И защото парчето много ми хареса, наистина. Да. И си защото сме големи приятели. И защото ни трябваше хубава жена и добра певица. И за... Те станаха много кликвани. Абе, с други думи, Мария Илиева си е Мария Илиева. Мария Илиева си е Мария. А какъв стил е? Можеш ли да ли определиш сега? Абе, какъв стил? Газарско диско. Газарско диско. Или чил. Малко има чил-аут. Така. С особено като влезе тромпетчето, става много готино. И джейзи малко. И джейзи. Жестоко е да сте здрави. Благодаря. А, между другото, така вървим напред. Нашата ментално неубедителна репортерка Поли е успяла да открие ваши фенове, които има какво да ви кажат и сега ще видите и вие. Стига, имаме още имаме о, фенове. Да, не мога повярвам. Здравейте, намирам се на топ секретно място, чиято локация няма право да издавам. Тук е ситуиран най-големият фен-клуб на брати Аргирови в цялото Северно полукълбо. Отивам да разбера какво мислят най-върлите фенове за тях. Как си ти? Господи, съвсем случайно попаднахме на човек, който наистина си пее песен на брати Аргирови. Отивам да го споря. На брати Аргирови ли слушате песен, питам? Да, да, да. А, може ли да ни запеете малко? Как си ти? Как си ти? Все едно и също правим. Аз помня още и датата, 13 август 87 година, когато вие от телевизора ме попитахте как си ти. Аз се опитах да ви отговоря, обаче вие явно не ме чувахте и продължавахте как си ти, как си ти. Аз крещях, добре съм, обаче... Да, днес е най-прекрасният ден от живота ми, защото най-накрая ще мога да ви отговоря. Добре са. Благодаря, добре са. Кой от всичките братя ви е любим? Аргиров? Всички братя, всички. Спрямо настроението. Разбирам. Спрямо настроението. Доброто или лошото, братле? Да, избирате. Лошото. Всъщност те не съществуват. Благовест, Светослав са един и същи човек. Здравейте, това дете от братя Аргирови ли вие? Само от единия. От кой? Не от Светослав, а от другия. Защото Светослав не знае как, че не съществува. Няма брата Аргирови. Той е само един. Бързам за концерт на брати Аргирови. Ага. Не, и не мога да я бутна колата. Изгасна. Може да ги попитате нещо, те са наши гости днес. Наистина ли? О, да, моля се. Искам да ги попитам дали са правили номера с Сви и гаджето на Близнака някога. Винаги съм мечтала да ги попитам, гот ли е да сте двама? Искам да попитам те, братя Аргирови, могат ли да дойдат на... Сега сина ми ще се жени се. И ще могат ли да дойдат в Ловеч да пеят на сватбата на сина ми? Те при вас ли са? Да. О, любимите ми братя, заради вас съм тръгнал на ваш концерт. Ама моля ви се, елате да бутнете малко, двама сте. Близнаците съм чувал, че имат силата да местят неодушевени предмети. Да, благодаря ви. Успех. Дойдете, моля ви. Господине, вие не сте ли третия брат Аргиров? Не. Не сте от брати Аргирови? Не. Но приличате много. Не ли? Да. Ако трябва да им отговаряте, гот ли е да сте двама мисля, че беше първото? Еми, хубаво е да имаш човек до себе си, на който да разчиташ винаги. Така че аз дълго време, 22 години, бях сам определено, е по-добре, когато той се върна от Норвегия. Аз мисля, че е гот да има с кой си пиеш ракия, уиски и какво ли това, не. Това, че не пия, аз е друг въпрос. Но нищо да е, те за компанията. Да. То ние не от Норвегия да пием. Да. А в Ловеч? В Ловеч? Ще ходи ли?
Ще не отидем, човек. Човека такъв любезен, покани. Не, той пак, ако се обади, ще го свържим вече с вас. Да, отиваме. Това е положението. Но веднага се прокрадна пак Великото. Аз не знам откъде тръгна това с че един е холограма. Това беше преди 10 години, мисля, някъде се завъртя. Да, толкова някъде даже Соня Васи, като била с единия, другия се отразява в огледалото. Как не е разбрал това момиче, какво се чуеш? Как ще разбере, ние тогава много си прилича. А добре, аз така и не разбрах. Кой е бил с Соня Васи от вас двамата? Ами това е един въпрос, с който... Няма отговор. Не, има отговор. Всъщност Соня беше мое гадже. И след това, след като се разделихме, останахме си много добри приятели. Тя е много готина, чуваме се постоянно, въпреки че сега е много далече, живее в Лос-Анджелис, но това приятелство си остана за толкова много години и ние се радваме, че имаме така един близък човек. Един приятел зад океана. Да. Зад водата. Поне един. Зад водата. Поне зад един, водата. Да. Поне един. Добре, а Силвия от едноимената песен? Кой е бил с Силвия? Те много Силвия бяха. Сега не помня. Дали сме били въобще с Силвия? С точно определената Силвия. Да. Не знам. А имало ли е конкретна Силвия за песента? Не. Ами, това е една песен, която е композиция на нашия съученик Козмомбир Бочуков. И всъщност тази песен е създадена още докато бяхме ученици в музикалното училище в Пловдив. Тогава Паралел 42 е свириха и страшно ни харесваше. Имаха страхотен певец Фугаса, който мисля, че някъде във Виена ли живее. И ни от тогава много я харесахме и когато, след като записахме Ненужен, трябваше още една българска песен. И до вчера, още една българска веднага да направим. И се обаяхме на Кузман и той каза, пичове, правете я. И така. Да. И една тоест, нямаше някаква Силвия, която да ни вдъхнови. Това е истинската история за тази песен. Преди песента нямаше повод, след това дойдоха много поводи. Много поводи. Да. Добре, връщахте ли фенки? Как да ги връщаме? В буквалния смисъл на думата. Благодаря за доверието. Толкова фенки тогава. Как няма да връщаш, бича? Да, това е предвид. Да. Абе, гледахме колкото може повече да им обръщаме внимание, но те бяха толкова много, че просто силите се изчерпваха в един момент, но... Вие сте го играли благотворително, което е меценати, нали смисъл? Според мен един вид си е благотворително. Сега така и така се дошли. Според мен е... Разговорът тръгва в много лоша посока. Махаме го веднага. Имайки предвид, че и моята жена и неговата гледат и все пак има и милост. От тук ще се прибереме вкъщи. Така че... И ще има баба Меца зад вратата. Мисля, че затова ще има баба Меца, заради бабата Меца. А баба Меца по-худен и падаш в ръджичките. Много е наплашила жена, млеко става. Моята е по-либертен. Аз съм примерен човек, край. Какво било? Коя Меца е по-строга? Не, аз с моята нямам никакви проблеми. Широко скроена. И аз нямам общо, зато. Нямам. Не се оплаквам. Добре, окей. А честно, ако трябва да отговаряте се, но не сте. Ебе, само нещо ще кажа. Имам един голям приятел Калин Диков, който вика на жена му гестапото. Гестапото. А тя всъщност е много готина и много симпатична. Не, гестапото е велик приятел. И добре, че Кристин носи на майтап, иначе. Не, браво. Това беше хубаво. А ревнували ли сте се един другиму за жена? То ще бъде грехо там, да се ревнуваме един друго. По-скоро сме си помагали от когато. Предложение, че единия не съществува. Не. Помагали сме си, А били ли сте се за жена? Не. Слава Богу, не. Виж колко по-бързо отговори. Ревнували ли сте се? Не, били сте се? Не. Това е така, факт. По-добре, да се вика. Да. А прическите, кой ви правеше едно време? Соня Васи. Не, първо Милена. Милена Славова. Милена Славова. Не имахме... Тя тогава съм гледал снимки, тя е такава топирана, да, колкото спомнят ни обложки. Много хубаво гадж беше. Страхотна манекенка беше. За прическите окей, а хореографиите, които също бяха паметни? Хореографиите бяха абсолютен пънк. Всякато ги гледам и ми идва да се застрелям. Не, велики се стига, как ще се стреляш. Такива бяха времената. Да. Бяхме млади и неопитни. Много си добре. Окей, ние правим много кратка пауза, за да пробвам и аз да извада холограмата. Дали съм успял, ще видите след рекламите.
Така, ето ни тук след рекламите. Стърчим си и ви чакаме да се нагласите удобно пред телевизора. Имаме едно предизвикателство към прекрасните ни брати на гости, понеже се известни с хореографите, което казахме преди малко. Много ми се иска да изтанцувате нещо, но не какво да е, ами с ето това темпо. Така, сега цялата история. Тези два кръчкомера, за да не ви ги закачвам аз, просто може да ги държите с ръце. Ние ще ви пуснем музика и вие трябва да танцувате в синхрон и да надминете скоростта на Боби Михайлов. Това е трудно. Даже още по-бързо. Като точните данни от кръчкомера ще определят победител накрая. Аз се мърдам. Да, добре. Какво правим? Той танцува цялостно. Той танцува цялостно. Такъв ентузиазъм. Той се отдаде на цялостен танк. Това е велико. Абсолютно са ви верни. Мислих, че ще победа с много разлика. Как? Аз мисля, че той ще бие, защото той се усети само да мърда ръцете. Но както и да е, заповядайте отново на в изповедалнята. Ти се раздаде. Той нали е по-малък, по-млад и се раздаде. Вие в момента в една къща или един апартамент, не знам как си, за на едно място ли живеете, може би? В една сграда. Да. Колко в една сграда живееме, обаче той живее апартамента под мене. Той е на трети, аз съм на четвърти. Значи, представи си, като почне да танцува, така както се за кого става въпрос долу. Петък и събота в Норвегия всички танцуват. И други неща правят. Е. Той и в България е горе-долу така. Да. В петък нали, хора стават животни. До неделя минава. Е, тървите разбират ли се? О, много. Така и така живеете етаж. Да, етаж. Много. Излизат си заедно, ходят си насам-натам. Или меца, може би, трябваше да кажем. Въпреки че едната е румънка, другата е норвежка, но знаят български. Общо взето в тесен контакт са помежду си. Как поддържате пламъка между вас тези 61 години вече? И пламък. Какъв пламък? Какво искаш да кажеш? Нека да не влизам аз в уточнения. Предпочитам вашата интерпретация. Ами аз не мога да кажа, че между нас има някакъв пламък. Просто съдбата ни е... съдбата ни е да сме заедно. Така че... Да. Работим заедно. 22 години почти нямаше пламък, защото беше в Норвегия там на местот. На хлад. Сега стигаме на едно много откровенно интервю, което е точно по-типично по-български брат срещу брата. Така. Давам ви едни пръчки с стрелки или просто едни стрелки, както искате. Добре. Един на едната и една за другата. Аз ще ви задавам бързи въпроси, свързани с вас двамата, а вие ще ми отговаряте само с посочване или към себе си, или към брат си, съответно. Кой от двама ви е по-талантлив? Добре. Кой е по-красив? Окей. Кой е по-умен? Кой от двамата е по-надарен? А кой е по-издръжлив? Добре. Много добре се познавате, гати. Кой от вас има интимни отношения с повече жени? Аз съм, да. Кой от вас е имал интимни отношения с мъж? До там не сме я докарали. Да стигнем още по-надолу с куче. Дето един наш приятел вика, бе, страх ме е да опитам, вика, що знам, че ще ми хареса. Опазил Господ! Добре, кой от двамата има проблем с посоките? Няма. Аз имам казармата. Той понеже не е ходил в казармата, ама аз наляво, надясно като бех. Малко се затруднявах да ти кажа. Много добре. Окей, до тук разбрахме, че сте в
са в много добри отношения, между другото. За сега. Да не ви пречат тия прекрасни стълки. За сега. Да. Да. Ако не ни скарате тук в студиото. Няма. Ние сме ведро и позитивно предаване. И искаме да ви помогнем да изградите мост между вас. Така. Като нямам предвид нещо, което не става за излъчване, нали? Да, мъже, да. Кучета и така нататък. Не. А сега ще ви подложим на една терапия и от обикновени близнаци ще се превърнете в сиамски близнаци. Аз сега ще ви дам едни дрехи, които вие да облечете и да се превърнете в един истински съвършен организъм от един човек. Айде, готово. И блъската държиме. Ако се вкара само, една ръка от единия и една ръка от добре, другия. Добре, готово. За да не... За тебе сме готови на всякакви престъпления. Не, не, по-скоро другата. По-скоро другата с тази ще ти... Ето тази. Ага. Айде, готово. Леле, майко, това е смешно. Е, какво сега? Обаче няма къде да пъхнем главата така. Е, ужас, така е забавно, да. И главата... Главата не. Трудно ще е, брат. Заповядайте, седнете, да не ви безпокоя и аз повече. Хората така си бяха свикнали да не знаят кой е Благовест и кой е Светослав. Вие затова ли си променихте цветовете? Да, това е основното, заради което... За различаване. Да, да, точно. Освен това, ставам все по-рус и по-рус. Той не ли живя в Норвегия? Ето, оттам е целият цвят. Оттам идва. Той каза. Оттам идва цвета. Бихте ли ползвали някога услугите на едни други много известни брати в България, Енчеви? О, ние сме много големи приятели. Даже те са от Пловдив и ние сме от Пловдив. Да. Така, че нормално, да. От Пловдив лоши хора няма. Ние сме по-братими с тях. Не хванах връзката между другото. Да. Не знам, че се знаете. Но до тяхните услуги не. Нещо? Не вярвам, не. Не. Предпочитам да си останем естествени. Естествена красота. Окей. И за финал, искам да разбера, ако към тези гени, които носите, ако прибавим и моите, какво ще стане. И затова ви каня специално на килимчето. Положението. Благодаря ви, между другото, че бяхте гости. Съвсем от сърце. Пак ще ви поканим да пием една приказка и пак да дойдете. Уважаеми дами и господа, следващите минутки обаче най-хубавото на това бюро е, че няма да може да видите какво случва под него, защото студиото ще бъде много, много горещо. Айде да влизат плеймейтките! Леле, майко мила! Добра ви вечер, мили дами! Добър вечер! Много сте красиви! Благодарим! По гръдна обиколка ли се подредихте или... И това възможно ли е всъщност? Моля? Не, аз мисля, не мога да ви толкова бързо много, много неща има пред очите ми, да сте живи, здрави, велики. Как изкарахте карантината? Виждате ми се отслабнали? Който има микрофон? Ами, много добре. Митко! Митко! Правихме се на готвач. Митко! Чакай там секунди. Не се причи, не чуваш! А вие си тръгнахте, извинявам се. Не сме си тръгнали. За най-интересното не ни каните да участваме, нали, с момичета. Момичета да им направим една изненада, много набързо, да, разбира се. Което ние ще си продължим с вас. Да. Добре, значи заповядайте. Много благодарим. Ако не си поискаме, няма да стане. Трябва пак да ви кажам добър вечер, което вече е излишно. Здравейте. Здравейте, момичета. Какво правим сега? Ами не знам, нещо нетипично, може би. И за мен, и за декора, и за тях. Искате ли да пуснем братята да седнат на дивана?
Аз ще им дам две маски. Сега, ще помоля всяка една от момичетата да ви направи нещо с ръце. Заповядайте на дивана. Добре. Като след това вие ще трябва да разберете коя какво е направила. Или, примерно, поне едно от три. Добре. Лек масаж, примерно. Уха. Ето, да добре, не виждате добре. Кой е. Чай, това обратно. Добре, ай. Готови ли сте? Готови сме. На всичко. Добре, еми айде. Нека първото момиче да започне сега. Не е зле, не е зле. Номер две. Митко, само ти не се включвай, моля. Не, чуй, къде съм? Това е номер. Ма мен на рамената са ми добре, бе. Ето, това. Това според мен беше и мъж, ма. Добре, номер 4, само и двамата. Хайде, де. Номер 5. Номер 6 сега. Номер 7 започва. Номер 8. Добре, значи махайте маските. Благодаря много, момичета. Кой номер най-много ви хареса? Например, ви сте. На мен 6. 5 на мен. Номер 5. А на мен 6. Значи, момичета, ако помните коя беше 5 и коя 6. Няма проблем. Важно. Още, че няма мога да направим пак. Нищо няма да е. Но аз бях номер 1. Ами, искате ли да ги изпратим вече, че така и така се може. Сега вече може. Сега вече може. Сега вече може. Взехме им телефоните, всичко е точно. Благодаря. Довиждане. Успех. Довиждане. Успех. Ще успех. Айде. Чао. Айде. Да сте здрави. Чао. Благодаря. Момичета, благодаря. Не го бяхме мислили това нещо, ама... Мерси, от сърце. Добре, да ние в началото зачекваме някакви неща. Пазите ли се, че така и така за карантина стана дума? Пазим вируса се, ли? Да. Не знам. От какво се пазите? Може от много неща. Еми ти си. Аз затова питам, пазите ли се? Ми, аз се пазя да не се преуморявам. Например. Как? Как? Като почивам. Като не се преуморяваш? Да. Аз мисля, че всички трябва да се пазим по някакъв начин. От какво? Какво и не съм. Е, не, защото аз, примерно, от вируса не се пазя. Толкова не се пазя от други неща. Като нападе ме да да не излизам през седмицата. Защо? Защото не се прибирам. Цяла седмица. И затова не излизам през седмицата. За да се прибера. Всички имаме този проблем. Нали? Той проблем до нея възраст, след това го няма, де, но... Това е вече друга тема. Много дълга. Миете ли си редовно ръцете? Не, нещо се смееш. Ти говориш за вирус през цялото време. Да, аз съм се мисля, че всеки един човек, това е нещо съвсем нормално, което да си миеш ръцете, без значение дали имаш вирус или не. Абсолютно си права. Често ли цапаш ръцете си? Не. Аз си сетих за... Не, а който иска да... Просто моля те, не мога да подавам микрофона на всеки. Не, кажи. Моля те. Не, моля те. Не, то първо ме е интересно. Те също. Виж и публиката, която няма как да покажем и тя. За мен ще си остане с това. Е, добре, кажи, на ухо. Моля те. Ето ще си скрия брошка. Аз съм много срамежлив. Оу, не. Аз също, но... Не, сега да не си казваме. А ти за кое? За ръцете, за цапането? Да. Добре, ти ще кажеш малко по-късно, де, но... Както и да е. Та с две думи. Коя, какво, защо, по какъв повод, плеймейт и така нататък. Ами, аз съм Ани Грудева от град София. Реших да участвам, защото аз също не знам. Е, това е хубаво. Ани, кога ще разбереш защо ще участваш в този конкурс? Истината е, че всеки път
казвам, че съм сигурна в моето участие, но колкото повече наближава финала, толкова по-несигурна ставам, защото мислех се, че ще бъде малко по-лесно, малко по... не толкова сложно, така да го кажа. Хората как ще ни приемат? Мисля, че ни приемат, защото ме познават по по-различен начин. Аз го каза, че дори хората, които са около мен, близки ме познават, не вярват, че ще остана същата, която съм в момента. Не вярват? Да. А ти с какво занимаваш иначе? Че чак па такова недоверие? С абсолютно нищо не се занимавам. Което е достойно за... Стоя си вкъщи и това е. И чакам, не работя. Чакам финала. Чакам финала. Не работя, танцувам от време на време, но много, много рядко. Предполагам, че не вкъщи. Е, защо? Аз си вкъщи си танцувам пред огледалото. Окей, друго имам предвид, но имам предвид нещо все пак с цел прехрана. Да, по-скоро и аз танцувам, забавление. Но не ми плащат за това, за съжаление. По-скоро забавление. Мога да идвам с теб. Добре, добре, ще поканя. С ръце. С ръце. Аз друго имам предвид за ръцете, но ще кажа. Аз разбрах много добре, но ти пък не искаш да го кажеш ти. От моите уста не върви. От моите ръце може би върви, но от уста не. Аз съм Деница. Занимавам се с дигитален маркетинг. Реших да се включа в конкурса абсолютно изцяло на шега, тъй като този бранш е доста далеч от мен. Не се занимавам с моделска дейност или така нататък. И просто за приключението се включих в конкурса. Трябва така, че тази визия бая приключение дигитално мога да се случи. В интерес на истината. Евола, извинявам се, не мога да ти подам микрофон. Здравейте, аз съм Биляна, на 25 години. Участвам в конкурса, защото племените е на голямо предизвикателство за мен. Само не ми каза да за световния мир и глада в Африка. Не кам го на шега. Аз какво занимаваш иначе? За разлика от много хора се занимавам с моя собствен живот. А и тя каза почти същото. Вие сте колежки. Винаги мога да спасите пари от квартира, ако живеете в една, примерно. Тъй като и тя каза, че живее, че работи върху себе си преди всичко. Не го чух. Симона, здравей. Здравей. Как си? Перфектно. Може би трябва да кажа, че не можах да запомня фамилията. Симона Галинова, извинявам се. Добър вечер. Добър вечер. Може да се представите и сама. Казвам се Симона Галинова, на 23 години, от град Пловдив. И? Не кажете, моля ви нещо повече за себе си, да не се държа като жури на конкурса, на който вие се явявате. Аз съм транссексуална и искам да докажа на всички, че транссексуалните изглеждаме доста по-добре от доста жени. От хетеросексуалните. Това имаш предвид ли? От повечето момичи, в смисъл, има доста транссексуални, където са много по-поддържани от... доста жени. Моя педалопит е абсолютно съм си права. Да, вие точно в момент не трябва да говорим, че никой сте пътя. Но как да е? Благодаря. Здравей. Казвам се Ева Слабова. На 31 години съм. От София. Професионален танцор съм от 10 години. Записах се в конкурса, понеже обичам сцената. Имам дете на 9 години, дъщеря. Казва се Стела. Тя знае ли, че ще участваш? Тя не се интересува особено от моят професионален живот и от моите забавления. Ти не си изподаляла? Напротив, тя знае всичко. Тя е на 9, аз танцувам от 10 години. Може да си представиш, нали, че през целия живот. Ами то пък е изява на сцена. Да. Тя знае, но не се вълнува. Благодаря ти. Само предайте го от останалата микрофона, че... Добър вечер. Аз съм Юлиана от град София, на 28 години. Добър вечер. Добър вечер. Занимавам се с танци. И аз съм професионален танцор. Вие да не сте от ансамбъл да сте излезли? Прекъснах, извинявам. Няма проблем. Уча за медицинска сестра. Имам дете. Общо дете се записах за конкурса, за да докажа на себе си, че и една домакиня, майка, може да бъде една секси племели. Ти, а между другото, сбъдваш, мисля, че беше в топ 3 на еротични мъжки фантазии медицинска сестра. Топ 3, ама на първо място ли съм? Мисля, че на първо място беше медицинската сестра. защо имаш това? Пушка ли е на рамото ти, прощавай? Татуировката? Калашник, да. Била си войник? Ами, надявам се, бъдеш войник. Била си с войник? Добре, да кажем.
Не, сериозно. Харесва или... ми. Еми, обичам оръжието, обичам да стрелям, обичам по-екстремните спортове и като цяло това си ме влече. Благодаря. А какъв тип оръжия? Хладни? Всякакви. Или горещи? Топли. Хладни, добре, студени. Добре, да, моля те, дай микрофона. Благодаря. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Биляна Димитрова, на 27 години, от София. В момента изучавам актьорско майсторство. Танцувала съм 7 години латино танци. Ето, почна се. Сигурен бях. Смисъл. Не в този балет. До тук е 4 от 8. Латино танци. Доста време. Записах се в конкурса, за да покажа на хората около мен, че мога да взимам решения сама за себе си. А, с какво мислиш, че ще ти помогна този конкурс да почнеш да взимаш решения сама на себе си или поне да го докажеш на тези, на които искаш да го докажеш? Факта, че хората около мен повечето са против, например, родителите ми. Ами тогава се яви на друг конкурс, примерно да ги затапиш. Но не, почни да се явяваш на конкурс, серия от конкурс след този. Дай Боже да им го докажеш. Доказала съм вече. Ми не било. Приятно. И не на последно място. Да, добър вечер и от мен. Добър вечер. Не знам доколко е нужно да се представям аз, но все пак. Е, моля ви, официално. Да, да спазим официално традицията. Съм Диана Габровска. Може би неосъществена, така, бивша кандидат-кметица. На вече известното китно градче Моми Брох. И то не безизвестно, благодаря на теб. Ами, да. По една или друга причина. Не по собствено желание, но го направих известно. Танци? Танци, народни танци, като дете съм танцувала. Не, няма нищо. За съжаление, сега вече не танцувам. Имам две прекрасни деца, две момчета, с един невероятен съпруг. Да се живи и здрави. Да, благодаря. Мислиш ли, че всъщност следващите избори, бюлетините, ще има ли нещо по-разголено в бюлетините или? Ми, не знам. Защото това мислиш, че ще са първите такива избори в България. Ами нека дойдат изборите пък. Безапелационна победа ще има. Просто. Абсолютно съм убеден. Ще видим. Ще видиш. Както и да е. Значи една по една, всяка от вас си тегли едно картонче, на което написано определен предмет, и това са картончетата, че да не ги видите, който не предполага еротични асоциации. Вие обаче на сцената на Музикален фон трябва да ни го презентирате по възможно най-секси начин, така че сценката ни е, сцената ни е отсреща на килимчето. Всяка една от вас ще отиде до там, но преди това да си изтеглите картонче. Страхме. Е, да не си се явява на конкурс, страхме. Цяпа страх. Чай да не ви закривам. Но... Чак, ама не си ги гледайте. Добре, искате ли сега всяка една по-отделно да сподели какво и се е паднало? Значи първо ти. Кофа за строителство, може да обърнеш. Кофа за строителство означава кофа ламарина. Ламарина, кофа. Ретро за качалка. Ретро за качалка. Значи. Само да напомня зрителите, че ще трябва да играете някакъв танц, да, трябва да танцувате някакъв танц. Въже от наденици. Строителна лопата. Строителна лопата. Това е окей. Okay. Това мисля, че и аз ще се справя. Бидон за себе. Кой ще излиза от бидон? Голяма зелка. Детска тротинетка. Тръба. Ох, извинявам се. Тръба. Да, значи момичета, изтеглихте картончетата, всяка една от вас. Показахме на зрителите коя какво има да играе. Трябва да изиграете толкова ритуичен танц с всеки един от тези предмети, всяка една от вас, че трябва да ни накарате да си купим този предмет. Примерно. Или да го изядем вече, съответно. Зависи на кой на какво се е паднал. Готова ли си? Ами, няма значение. Заповядай. Е, дойде и. Стана като кръг от вашия.
Какво имаме следващо? Въже... Въже от наденици, дами и господа. Как бихте се справили на това нещо? Аз? Да. Ще ми бъде много интересно. Аз също не мога. Не, аз наистина не мога да танцувам. Аз също не мога. Но това е много лесно. Еми... И това е едно предизвикателство за вас. Не, то наистина има наденица, защото Таткови се е паднал. Тя моля това си го изтегли. Моля ви се уния аплодисменти за него. Ти искаш да ме предизвикаш за нещо, което аз не мога, наистина не мога да направя. Това е дебилщина, не мога да направя с наденица. Прецакахме реквизита. Лошото е... Лошото е, че не съм сигурен, че имаме още наденици. Давайте се. Можеш и по-добре, но... Обаче въпросът, че сега трябва да го направиш и ти. Без наденици. С това, което е останало от наденици. С това, което е останало. Аз ти предлагам нещо интересно. Ево, изчезваме за кратка пауза, след което имаме още една изненада за вас. А,
момичета, така ми се иска да се слеем, но за съжаление можем да го направим само с технически средства. Сега ще разберем, ако ги нямаше пуританите, как щяхме да изглеждаме. Отиваме на килима. Ако ви искате да дойдете тук и да се побърнем на живо, изпратете ни видео, в което връщате необичайни неща на нашия адрес. Събота вечер с Митко Попов, gmail.com. Най-жегващите видеа, знаете, ние ви обещаваме, че ще ги излъчим. Ако пеете, свирите или поне си мислите, че е така, заповядайте пък и на нашата сцена, тя е отворена. Пишете ни отново на същия адрес, за което, а сега, за да завършим, все пак с хепи енд, дами и господа, Deep Zone Project!